Здравейте, ние сме отбор Cool Cats и днес ще ви представим нашата презентация за New Alexandria – аспекти на софтуерното приложение в рамките на проектоитерация 3 отборна задача. Разпределението на екипа по роли е следното. Здравейте, аз съм Владимир Иванов и в тази проектоитерация ще играя ролята на Project Manager. Здравейте, аз съм Никола Манаулова и ще бъда в ролята на Product Owner, като задачата ми е да създам Product Roadmap на нашия проект с помощта на Jira, Timeline инструмента, за да имаме функционалностите на приложението разпределени в рамките на трите итерации на софтуерната разработка. Здравейте, казвам се Марин Прасков и по време на тази проектоитерация ще бъда девелопър 1, като ще разработвам различни UML диаграми, за да опиша архитектурата на проекта. Здравейте, аз съм Митко Недялков и имам ролята Developer 2 за тази итерация, като моята задача е да създам прототип на интерфейса на приложението и за тази цел ще използвам софтуерът Figma. Здравейте, аз съм Стойко Кръстев и съм в ролята на QA, чиято задача е създаването на тест план. Като Project Manager, моята задача е да създам Jira User Stories и Tableau и да рънвам спринтовете на екипа. Аз съм създал 12 User Stories за проекта, като първите 2 User Stories вече са изпълнени от нашите девелопери и първият спринт е готов. Неговата цел беше да създадем функционалностите за създаване на акаунти и за логин. Сега започва втория спринт. Идеята му е да създаване на материалите, които администраторите и едюкейторите да могат да създават и също така да може юзерите и гестовете да ги достъпват. Следващо е. Това е таблото на сегашния спринт. Както виждате, нашите девелопери вече са успяли да завършат функционалността на администраторите да създават, четат, апдейтват и трият материали в цялата платформа. Реших да бъде първата задача, защото администраторите имат най-общ достъп до триенето и създаването на материали, ще могат да ги правят върху всичките. И затова, ако успеем да направим тук крут операцията, другите за educatorите ще трябва само да сложим някои ограничения, за да не може да трият чужди материали. Относно educatorите, процесът те да могат да правят крут операциите за материалите в момента е в прогрес и предполагам, че нашите девелопери скоро ще го приключат. В to-do листът те още остават достъпа до материалите от страна на студентите и способността да се сабскрайбват към теми, които ги интересуват и също така достъпът до семпл материали от страна на гостите. Причината, по която оставих студентите, учениците, т.е. да са преди гостите, е защото те имат повече достъп до материалите и следователно, ако успеем да направим отново достъпа на учениците, тогава просто трябва да сложим някои ограничения за гестовете без акаунт и ще е готов и втория спринт. Преминаваме към аспектът Product Ownership на New Alexandria. Виждате на екранът Product Roadmap на проекта, като той всъщност представлява таймлайн в Jira Software. Спринтовете са 3 на брой, това са трите итерации, като е представен план за пускането на новите функционалности след всяка една от тях. На потребителите по този начин ще успеем да им предоставим работеща, завършена версия след всеки един спринт, като ще използваме Timeline, Board и Backlog инструментите на Jira Software. Съответно, всяка една от тези функционалности е обобщена в рамките на един Epic, като всеки един Epic има User Stories. Епиците, които сме създали, са общо 6 на брой, като първият спринт сме задали да започне от 8 януари до 22 януари. Това са 2 седмици. Съответно, епиците, които сме разграничили в рамките на този времеви период, това са за създаване на sign-up и логин функционалности, както и функционалности за дигитални ресурси. Основно за Epic One тези две функционалности са пряко свързани с учащите, с ученици и студенти, както и с преподавателят.
да има достъп до системата чрез регистрация и чрез вход в нея. Epic 2 съответно се фокусира върху дигиталните ресурси, като достъп до електронно образователно съдържание с абониране към различни тематични области от страна на студента или съответно ученикът. Преподавателят има възможност за CRUD, заедно с споделяне функционалност на образователно съдържание, а гостът има достъп до примерни образователни материали, за да може да разбере основните базови образователни възможности на платформата. Така, това е разпределението в Jira Software, нашият Product Roadmap. Sprint 1, отляво виждате графиката с отворените Epic 1 и Epic 2, като те съдържат user story-тата на всяка една от тях. В долният ъгъл е съответно спринтът с двуседмичният срок на изпълнение и всяка една от тези user story принадлежи към Add Sign-up and Login, както и Add Functionalities for Digital Resources с различен статус на изпълнение и съответно User Story Points. Sprint 2 започва от 23 януари до 6 февруари, отново двуседмичен. Epic, които разглеждаме тук, са 3, 4 и 5. Те са ориентирани към колекции от документи, към персонални и групови чат стаи, от гледна точка на частни стаи като комуникационен канал, чрез който преподавателите и учащите ще комуникират чрез платформата. И съответно Epic 5 се фокусира върху стримването на лекции на живо като функционалности. Разграничени сме единият user story, който се отнася от гледна точка на стриминг функционалностите, да бъде за учащите, за ученици и студенти, да бъде реализиран в рамките на Sprint 2. Другият ще бъде реализиран в рамките на Sprint 3 от гледна точка на преподавателите. Графично е обособен съответно Sprint 2 с разгърнати функционалностите като user story-та за Epic 3, 4 и 5 отляво. Отдолу виждате и съответните user story-та в Backlog инструмента, като те всъщност са драгнати към Sprint 2 с времетраене 23 януари, 6 февруари. Sprint 3 започва от 7 февруари, завършва на 21 февруари. Функционалностите, които ще бъдат реализирани в рамките на този спринт, са, както споменахме от предишният спринт, функционалността за преподавателите да могат да стримват на живо лекции в платформата, така че студентите, съответно ученици, студенти като учащи лица, да се включват в тези лекции, да присъстват, да слушат материала. И Epic 6 са основни CRUD функционалности на платформата и функционалности за мониторинг. Те са най-вече от гледна точка на администраторските права, ролята на администратора, с базови CRUD функционалности за цялата система, за мониторинг на потребителската активност и интеракция, за да може да се анализира съответно изпълнението на платформата и да се подобрят услугите. Разгърнати са отново за Sprint 3, Epic 5 и Epic 6, като те са посочени отляво, а отдолу виждате и съответно тези 4 ишута, които са драгнати към Sprint 3 с категорията, към която принадлежат, към Live Lecture Streaming и към Platform CRUD and Monitoring Functionalities с Story Point, които са отбелязани от дясно. Новите бъдещи функционалности на New Alexandria, извън тези, които досега разгледахме, предлагаме да бъдат ориентирани към следните 4 категории. Това са интелигентна система за препоръки, като система, която използва алгоритми за машинно обучение, за да предложи персонализирани образователни материали на базата на потребителските предпочитания, интерактивни тестове и викторини за решаване от страна на учениците и студентите, като се връща отговор за напредъка на учащите и се дава анализ на местата, където те допускат грешки с насоки за подобрение на резултата. Проектно базирано обучение с идеята да се създават задания в проектна насока, да бъдат оценявани от преподавателите и онлайн събития и образователни конференции, за да се предостави възможност
за организиране и участие в онлайн събития и конференции, където потребителите да могат да споделят знания и опит. В своята работа като девелопър 1 създадах няколко UML диаграми с помощта на стари UML, които да опишат различни части от нашето софтуерно приложение. Тези диаграми са Use Case, Activity, Component и Entity Relationship. За Use Case диаграмата обособих първоначално различните потребители, които ще бъдат част от нашата система, като това са гост, ученик и преподавател, както и потребителите с специални права, който е администраторът. В диаграмата съм обособил също така няколко модула от част от нашето приложение, като авторизационния модул, където потребителят може да влезе и да се регистрира в приложението, както и модула за плащания, който комуникира директно с банката при правенето на плащания от потребителя. В диаграмата също съм представил и различните действия, които един потребител може да предприеме, като обобщено това са създаването и редактирането, както и споделянето на документи, на материали, участието и създаването на класни стаи, стартирането на лекции на живо, включването на други потребители в тях, както и правенето на плащания, които са създаването на абонамент и правенето на дарения към преподаватели. Описал съм също и различните възможности, които администраторът има да менижира системата. За Activity диаграма избрах да се фокусирам върху процеса на правене на дарение към сътрудник или преподавател, като представих пътя, по който един наш потребител би минал, както и интеракциите между на потребителя и банковия модул към това действие, като опростено начинът, по който потребителя би направил това, е да избере даден курс, да види кой е сътрудника или преподавателя, който е спомогнал за създаването на този курс, да направи и избере сума за дарение и да мине през стъпките, за да завърши своето плащане. Следващата диаграма, която съм направил, е компонент диаграма, като тук представих, използвайки UML 1, компонентите за компонент диаграма, много упростена версия на модулите на нашето приложение и как те си взаимодействат един с друг, като основното нещо, което съм изтъкнал в тази диаграма, е как различните UI компоненти ще си взаимодействат с сервис класовете, които ние ще ползваме и различните модули, в които те участват. За Entity Relationship диаграма, отново силно упростено, съм представил различните таблици, които ще бъдат в нашата система и които ще съхраняват необходимата информация и бизнес логика, бизнес данни, като това са User, Content, Collection, Rooms и Subscription и съм описал различните връзки между тях, като за различните като тези връзки също зависят от например ролята, която юзера има. Например, един юзер може да достъпва дадено съдържание, но също така той може и да го менижира, ако е администратор. Всички тези връзки и ентитета са представени в диаграмата. Здравейте, аз съм девелопър 2 и имах задачата да разработя прототип на приложението, като за целта съм използвал цветовата схема, която е на логото и както виждате е със сравнително съвременен дизайн и самото приложение
подава акцент на определени части, като например на навигацията, където човек може да намери всичко, което би му било необходимо, както и регистрацията. А конкретно тук виждате прототип на блог страницата, където може да виждаме различни блокове и кога са били качени, колко преглеждания имат и както ако някой натисне на бутон почти още, би бил изпратен на страница за още информация за съответния блок. Имаме също и регистрация и това е страницата на регистрацията. Има сравнително прост дизайн, който не натоварва с излишни неща потребителите, така че могат да се фокусират само единствено върху това, което е необходимо, както в случай на регистрация да си попълнят полетата име, фамилия, имейл, парола и да прочитат общите условия, политика и да ги приемат, след което да се регистрират. По същия начин е и екрана за влизане. Няма някакви неща, които биха могли да разсейват и е сравнително прост и изчистен дизайн. Както и самите области. Това е екранът с областите, понеже има много области, сумати области, които някой потребител може да се интересува от тях, като например математика или български език, английски език или пък може би право или география и всичките тези области са разделени в сайта по този начин на отделни категории. Като QA съм отговорен за създаването на тестови план за тестване на цялото приложение. В началото на плана си поставяме целите, върху които ще работим. Като първа цел си поставяме тестването на личния акаунт, неговото създаване, логването и придобиването на привилегии. Тук също ще се разглежда сигурността на акаунта. Като втора цел си поставяме тестването на базата знания, т.е. как ще се търси и извлича информация, как ще се създават и запазват избрани материали в лични колекции от знания. Като трета цел си поставяме тестването на взаимодействията с други потребители, създаването и присъединяването към частни стаи и функционалностите свързани с тях. Всеки потребител, логнат в системата, може да създава частна стая с определени ограничения в зависимост от неговите привилегии. Всеки потребител, логнат в системата, може да влезе в частна стая, ако собственикът ти го допусне. В частна стая, в зависимост от ограниченията, зададени от собственика й, е възможно свободната комуникация на участниците, свободното споделяне на лични колекции от материали и други ресурси от платформата, както и стримването от участници с привилегии на преподавател. Като последна цел, но не на последно място по важност, се поставяме тестването на цялостната инфраструктура на приложението. Тоест, дали базата данни ще издържи на натоварването, което ще се предизвика от силно ползване на сайта. Дали ще бъде загубена информация, дали ще бъдат загубени данни при евентуална повреда в хардуера или грешки в софтуера. Като втора част от тестовия план трябва да оценим риска от различните компоненти. С най-висок риск съм оценил сигурността, понеже загубата на лична информация е изключително вредно за имиджа на компанията и може да навреди много на потребителите. На второ място по важност е загубата на данни. Това, което казах преди малко, загубата на базата данни ще бъде пагубно за целия проект, понеже нашия проект се базира на разпространението на знания. Ако тези знания бъдат загубени, проектът ще бъде загубен. Не чак толкова рискови са некоректно търсене и предоставяне на данни, неизправности с лични стаи, силно забавяне на приложението, пренатоварване, нефункциониращи лични колекции и грешки свързани с тях. Те са с доста нисък риск, понеже няма да навредят на масата потребители. Ще бъдат единични случаи. Съм показал тестовите сценарии, свързани с компонент сигурност, като разглеждаме 3 функционалности и възможните действия с тях.
Например, при регистрация, ако въведем твърде кратка парола, трябва да получим съобщение за грешка, понеже паролата има по-малко от 8 символа. Или, например, при свързване на акаунт с телефонен номер, с валиден телефонен номер, трябва да получим съобщение по самия телефон за успешно свързване на акаунта. Тук разглеждаме тестови сценарии, свързани с личните стаи. Например, ако съм гост в системата и се пробвам да създам стая или да се присъединя към стая, трябва да получи съобщение, че нямам тези права. Ако съм учащ и се пробвам да направя същите действия, трябва да се получи, освен когато създавам стая, но вече съм достигнал лимита на стаите, които мога да създам, тогава отново трябва да получи съобщение за грешка. Благодарим ви за вниманието. Ще се радваме да продължим работа по нашия проект New Alexandria.